звук. Добре дошли в Скочи и умри. Аз съм Тъмната сянка и ай. Аз съм Пепеланката, епизод 7, ден или нощ. Съжалявам за Феникса, че го няма. Сега е на море. На Гърция. Това е наистина по-добре. Класик. Бах ти леко се спрале. Да спрале. Бах ти ма. Не знам ли сега скачате по камера. По-силно скача. А, Пепи... Скачи. Пока подскочи. Да, едно. Привет. Едно. Две. Три. Аре, скачи, бе. Съжаление, няма да се спря. Три. Едно. Две. Три. Чакай бе сега. Тройката ми. И той се настра. Скуби клевата. Аз куцам. Спри да го каза не. Спри. Назад. Здравейте. В Скочи или умри. Аз съм Пепеланката. Аз съм Тъмната сянка. Епизод 8. Обърках се. Защо се обърках, не знам. Ох, към пейката велика. Пейката е световна. Тук се сяда. Да спрали. Айде, скачай. Това е. Чук. Вижте как. Ето така скоро скача тоя. Феникс. Ще скачай па! Пепи, да снимам ли? Се оплашат? А? Много мръсно. Кое е мръсно? Гной! Тинг! Да не спирам. Тинг! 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 Бай! Бай! Отвън болницата. Добре, малко. Ай, скачай. Но. Скачам на 3. Две. Здрасти. Спи! До скоро в Скочи или умри.